Здравейте, приятели на Healthy Hive Gaming! Готови ли сте да приготвим нещо наистина вкусно и здравословно? Днес ще ви покажа как да направим ароматен карфиол с доматен сос и кокосово мляко. А комбинацията от вкусове ще ви изненада. Нещо като топло прегръдка в чиния. Карфиол с доматен сос и кокосово мляко. Звучи странно, нали? Но повярвайте ми, след като опитате това ястие, няма да искате друго. Това е перфектната комбинация между мекотата на карфиола, свежия вкус на доматите и кремообразния кокос. Останете с мен до края, за да видите как само за 20 минути можете да впечатлите всички. И така, какво ни трябва за тази рецепта? Вижте колко е просто. Една глава карфиол, 400 грама доматен сос, 200 мл кокосово мляко, 3 скилитки чесън, една глава лук, 2 супени лъжици зехтин, сол, черен пипер, къри, куркума и червен пипер. Започваме като разделим карфиола на розички и го бланшираме в подсолена вода за около 5 до 7 минути. Докато това се случва, подготвяме нашия ароматен сос. В нагорещен тиган добавяме зехтина и запържваме нарязания лук и чесън. След това идва време за подправките – къри, куркума и червен пипер. Точно това прави вкуса толкова уникален. След като ароматите се развият, добавяме доматения сос и кокосовото мляко. Оставяме соса да къкри на слаб огън за около 10 минути, за да стане невероятно кремообразен. В края просто добавяме нашия бланширан карфиол в соса и го готвим за още 5 минути, за да се съчетаят вкусовете перфектно. И ето го, нашия карфиол с доматен сос и кокосово млякото е готов. Изглежда невероятно, нали? Но най-хубавото е, че не е само вкусно, а и изключително полезно. Карфиолът е богат на фибри и витамини, а кокосовото мляко добавя здравословни мазнини. Това е толкова вкусно и засищащо. Надявам се, че сте се насладили на тази рецепта и ще я пробвате у дома. Ако харесвате такива бързи и здравословни ястия, не забравяйте да се абонирате за канала ми Healthy Hive Gaming и да ударите камбанката, за да не пропуснете новите видеа. Оставете коментар по-долу и ми кажете как ви се получи рецептата. Благодаря ви, че гледахте и до скоро.